Така, кмете, как е сега ситуацията тук беше? Много хубаво, нали? Да. Това беше бившата баня, аз даже не си го спомням. Кое е било? Тук е било бившата баня, тук градска, е градската баня. И преди година трябва да правим на целерия. Това се предвиди на един наш местен съдържник, всички цели ги дарил на общината и го беше през времето. А това ни е организация? Тук ми е офиса. Другите да стои. А това е малко част. Членството масо на Гер Бълзович. Тук са... Дух са така... Как се пръзнахте на изборите? Еми, вие трябва да кажете. Ние... Според нас. А, за какво това е? Тук за бъдещето си победители в задълно. 36%. Да. 10% разлика от нас до следващата партия. 11%. И много хубави работи имах. Добре, на полиция, пожарна, гради, заводи. Искат... Нали тук един завод откривах за света Да, да, да. Искат едно по-ново да ми закриват, да ми затварят. Що? Кой ще затварят? Полицията? Полицията се говори, пожарната се говори от много време в своя искат. Тя да дойде да дойде пожарната. Пожарната. Ние сме град плюс 19 на населените места. И сега ще видите след малко да отидем горе в село Кубаш, а село Гинци ни е на 30 км. И докато стигна от своя и от Костен род нещо до Гинци, то свърши. И те искат и бързата помощ да... Искат и бързата помощ. Да, трябва да закрият. Те сега имат за задача да източат ББР. В момента с това се занимават. Необезпечени кредити, уж за новоразвиващи се фирми, без никакви гаранции. А пък в АПИ, знаков ела, да разкажеш. Заедите си изчегъртака, техните назначените. Понеже толкова са неориентирани, толкова не знаят какво са правили, бяха забравили, че са сменили АПИ. И тази женицата, където са служили за министър, те и за министър изчегъртака. Нес. Нес. Нес, отговоря за АПИ. Обаче поне не се знае кой го е назначил, откъде е дошъл, колко в турбичките е занесъл на Радев, не се знае. И тук тихо, тихо мълко. Назначават, сменят и тя понеже забравила, че сменила началника на АПИ, лично я слушах тази женица, каза, що били разплатили на приятелски фирми. Абе, ей, кои са тези приятелски фирми, къде плащате ви? Ние се интересуваме, Радев да излезе да каже, на кои приятелски фирми? Ако има разплащане на приятелски фирми, къде са им приказките? От едно време, че щело да е прозрачно, па при нас не било, при те било прозрачно. Само че като разбрава, че всъщност тя ги е назначила, па тя не познава милата. Също говореха и за Тракия. Тракия щеше да е пусната на 1 юли. Нито един протокол за... Нарушение. Нарушение няма. Това, което платихме, започнахме, направихме, да се надяваме, че поне на края на юли ще я пуснем, нито една забележка. Но, заправляйте се. Не читаме и за шипка нещо коментират за търга. А, не са дадени пак на приятелски фирми. Сигурно. Веднага всички заминават. Ние също имаме пример тук на територията на общината. Става въпрос за път 81-32, който е третокласен. Това е от Годежно село Бърли. 18 км, господин Нанков знае, миналата година се проектираше. Тази година беше възможен. Тази година да се почне да се прави, всичко спре. Той тук е шизофренното им поведение. Шизофренно поведение. Тъй като шизофренично ли, шизофренно ли, възвен личността. Уволнява мотива за уволнението на управителния съвет, председател единия член, е, че са спрени ремонтите без да се знае от нея, от министрите. А междувременно дава на прокурор бившите ръководители най-пи, че започваме тия ремонти. Това е ли? Не дали финансово осигурение, но как да не са? Колкото е бюджета, колкото е годишната задача, колкото е да. Да, хората като ми видят такъв, затова вие всичко, което сме направили за Годежа регион, е само хубаво. Ма не искам да направим още ли? Цялата работа... Сега няма да правите нищо, просто причини, че...
че една година поне за 100. Защото сега ще сточат. Как вече и забравяме, и сточиха, върнаха парите, прибраха парите. И от Хемус 500 милиона от събраните от вас и от финансовия министър, не знаем къде е държавния бюджет. Революционна целесъобразност, без нищо законосъобразно да открия. Това е разбирането за демокрация по-комунистически. Само че най-смешното е, че чекат техните хора. За два месеца по-две сведиха всички. И за 30 дена почва чегъртане. А, добре ли? Викам приятелски фирми. На кои приятелски фирми? Аз искам да ги знам. Този човек е платил. В петък е минали. На кои са тези приятелски фирми? Но само не го играте. Ами, знам ли ги? Ама не го играте. Но, много се радвам, че ви видях. Действайте и не се плашете. Ние идваме. Те за 4 месеца два пъти скарват по 5.01%. Като ние имаме 20 кусо. Като втори път, ама 30% те... гласували, защото да, това също е важно. Да. И от малко гласуване. Ама те идвали. Къде идвате? Много сте идвали. Много сте идвали. Те идвали. С 5.01, поне да беше 5.1, а то е 5.01. Да сте ми живи и здрави и действи. Много ви е хубава галерия. Да, не имам суда, видиме. А? Тук жените ми надуха главата да се снимаме с началника, да се снимаме с началника. Айде, няма да тръгваме. Айди, да става тъпа, правиме. Да, не е изплатен. Ако ме на кмета ти добе. И не е тук, но... Къде? Айде! Ще не може да се наредим там. Айде, че може да изчегъртали още некои, докато свършваме те на по 5 минути, 10 чъг на четвърта. И назначиха Цоне. Цоне като ВК. ВК. Представяш ли? Куда е ходил? Добре, айде една по една. Тогава ще може. Да. Ти снимай там, да? Готово? Готово? Те ще сега прегледам младе. Готово? Пех се една люка риза и към хода едно кафе и се валях. Се пропичах на колибата. Да? Ти бъдете на изложбата. Други има ли? Да, да, да. Айде, айде. Айде, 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 айде. Готови сте? Добре, потегляме.